Здравейте! В първата лекция «Шифри към миналото» разгледахме палеоекологичните особености на различните групи организми. Дали са морски, сухоземни, прикрепени, подвижни, какъв е начинът им на хранене и придвижване, т.е. какъв е бил начинът им на живот. В тази лекция ще видим какво се случва с тях след смъртта и как начинът на живот, техният строеж и състав на скелета се оказват ключови за това каква съдба ги очаква. Дали имат шанс да бъдат запазени или ще изчезнат безследно. Едно от първите неща, което се прави при проучването на дадено палеонтологично находище, това е да се види какви са седиментите, в които са включени фосилите. Размерът и формата на частиците в тях, дали са по-ръбати или по-гладки, дали са едри, по-дребни, дали има сортировка или са без сортировка, носят информация за това какъв е бил транспортният фактор, това най-често е водата, и какви са неговите особености, дали имало и колко силно било течението, което ги е пренесло до мястото на отлагането им, колко постоянно била това течение, дали пък водите са били спокойни. Размерът на пренасените частици зависи от силата на водата. Колкото е по-силно течението и по-турбулентно, толкова по-големи частици могат да бъдат пренасени. Наличието на сортировка, т.е. на частици с сходен размер, отложени на дадено място, показва въздействието на транспортен фактор, който постепенно отлага носеният от него материал с отслабване на силата на течението. Освен носените от водата частици, такава сортировка може да се наблюдава и при скелетните елементи. След смъртта на организмите, останките имат поведението на частиците, изграждащи седиментите, и придвижването им се подчинява на физичните закони. Колко далеч могат да бъдат пренесени зависи от размерът им, формата, тяхното тегло. Понякога елементите на скелета на един организъм имат различни по размери форма части и те се оказват отложни и погребани на различни места. Силата на течението и ядрината на частиците, носени от водата, са от значение за запазването на организмовите останки. Колкото по-едри са скалните късове, носени от водата, толкова по-малък е шансът за запазването на костите и черупките. Едрите камъни имат ефекта на топкова мелница и разрушават останките. Топковите мелници, това са машини, използвани в промишлеността и лабораториите за смилане на различни материали. И тук на тази схема е показано тяхното действие. Слага се рудата, въглищата или някакво друго вещество. И при ротацията сферичните топки се завъртят и разрушават материала. По същия начин действат ядрите камъни на фосилите. Останки, попаднали в тихи води, сред по-фини седименти, като езерните седименти на тази снимка, имат по-голям шанс за запазване. Ядрината на частиците е малка, скоростта на придвижване е ниска. При алувиалните наслаги, това са наслагите на поройните конуси и наречните системи, едрината на късовете и скоростта на водата е силно променлива и зависи от водния поток. Когато течението е слабо, се пренасят и отлагат по-фини седименти, които запазват по-добре фосилите. При бурни води обаче скелетните останки се натрошават от по-едрите камъни. Тафономията е науката, която изследва процесът на преминаване на организмовите останки от биосферата в литосферата, т.е. образуването на фосилите и тяхното запазване. Обособява се като наука от Иван Ефремов през 1949 година, макар че такива наблюдения се извършват от векове. Една любопитна подробност. Иван Ефремов, известен съветски палеонтолог, участвал и ръководил палеонтологични експедиции в Монголия. Освен с обособяването на тафономията като научно направление, има голям принос в изучаването и на различни гръбначни животни, а книгата му за монголските експедиции е много интересно читаво. Но той също така е известен писател в жанра научна фантастика. На тази схема е показан пътя на организмите от момента на тяхната смърт до намирането на тези, които са имали късмета да се превърнат в фосили. По целият този път останките преминават през три основни фази или етапа. Първият е биоценотичен, при който се изследва причината на смъртта. Биостратономният, който обхваща явленията от смъртта на организмите до тяхното погребване и факторите, които водят до запазването или разрушаването на останките, и геохимичен или
Диагенеза – това е процесът, при който утайките постепенно се превръщат в скали, а организмовите останки – в фусилии. Както разбрахме, първият влизащ в действие фактор е биоценотичния. Той се определя от особеностите на организмовите съобщества, техният видов състав, разпространение и динамика. Причините за смърт могат да бъдат поделени на две основни групи. Биотични – това са причини, свързани с особеностите на организма и взаимовръзките му с други живи организми, и абиотични – това са причини, свързани с влиянието на околната среда. Един от факторите за смърт, за който се сещаме веднага, това са нападенията от хищници над техните жертви. Най-често по костите се виждат следи от зъби. Тук имаме два примера от черупки на амонити, по които личат следи от зъби. По размера на зъбите и по подредбата на дупките, учените са преценили, че най-вероятният хищник, атакувал този амонит, е вид мозазавър. Имаме и случаи, когато в скелета на древен кит е намерен загнезден при нападенията зъб на кули в един от прешлените, а тук на този фрагмент от прешлен на кит се личат следите от зъбите на акулата, която отхапала част от него, но не винаги следите от зъби по костите са недвусмислено доказателство за нападение от хищник, както ще видим по-късно. При безгръбначните, като следи от нападение, се тълкуват различните отвори, пробити от техни нападатели или смачкване на черупките. Причината за смъртта обаче често е естественият процес на стареене. При черупчестите организми при стареенето се наблюдава нарушена периодичност, нарастване на черупките, променя се и вида на скулптурата. При бозайниците за възрастта може да се съди по степента на изтриване на зъбите, което води до проблеми с храненето, а от тук отслабване на организма и смъртта на животното от глад или най-често от нападение от хищници. При тази възрастна пещерна мечка, кътните зъби са толкова силно изтрити, че дори се забелязват отворите на пулпата. Както знаем, при пещерните мечки, по същия начин както и при съвременните, било изключително важно преди настъпването на периода на хибернация да успее да натрупат достатъчно телесна маса, която да ги поддържа живи по времето на зимния сън. До смърт водят и различните видове болести. Тук виждаме, например, долната челюст на млада пещерна мечка, която е преживяла травма като малко мече. Един от кътниците е силно деформиран, а тук виждате в основата на зъбите два отвора, които не са част от нормалната морфология на долните челюсти при мечките. Тези два отвори са резултат от пробиване на огромен абцес, образуван в резултат на инфекция в долната челюст. Трудно да се прецени дали е по време на травмата и след това, но резултатът е да един мечето не е успял да се храни добре по време на летния сезон и не е успял да презимува. За съжаление, повечето от болестите засягат основно меките тъкани и не остават следи по фусилите, но тези, които засягат и твърдите скелетни елементи, биват запазени и в фусилната летопис. Тук, например, имаме туморно образование на бедрената кост на една триаска костенурка. Това е най-ранното доказателство за това, че древните животни също са боледували от рак. Други болести, които остават следи по костите, това са анемията, авитаминозата или хипервитаминозата, някои инфекциозни болести. В някои случаи, освен за това какви болести са нападали и от какви болести са страдали организмите в миналото, информация получаваме и за някои особености на тяхното поведение. Например, животните, които са живели в група, имат по-голям шанс да оцелеят дори като болни, тъй като здравите членове са полагали грижа за тези с някакви травми или болести. В някои случаи се наблюдава масово струпване на различни видове организми. Тук, например, виждате едно струпване на останки от белемнити. Една от причините за такава масова смърт на водни организми, това е цъфтежът на водораслите, които водят до отделяне на токсини в водата или пък отнемат кислорода, което води до задушаване и смърт на морските организми. В други случаи обаче, когато имаме струпване на черупки на главоноги мекотели от един вид и то възрастни, смъртта може да е резултат на масова смърт след завършване на тяхната репродукция. Както знаем, много от съвременните главоноги мекотели се размножават само веднъж в живота си, след което загиват. Тук виждате и няколко кости на животни с следи от
различни по размер зъби по тях. За съжаление, по тези следи ние не можем да кажем дали са оставени от хищника, който убил животните, или те са оглозгани от мършоядите в последствие. Към причините за смърт в последните няколко стотин години може да бъдат отнесени действите на нашите предшественици и роднини. На снимката се вижда една от петните кости на кон и ясно се виждат следи от рязане. Те се намират на място, където има захванати сухожилия, а и при съвременните животни, когато започне тяхното удиране и транжиране, точно в същата област остават следи, затова ние сме убедени, тези резки са следи от сечива на наши древни роднини, в случая на неандерталци. Но ето тук имаме една друга кост с подобни следи. Анализът на следите, това, че са оставани по цялата продължение на коста, а не са локализирани само на определено място, и това, че някои са по-плитки, по-дълбоки, ни навеждат на мисълта, че тук има и други фактори. Понякога, когато върху костите на вече умрели животни преминават други животни или хора, те се трушат, острите ръбове драскат съседните кости, самите кости се трият и надраскват от песъчинките и камъчетата, които са на мястото, на което се намират. И по този начин се получават такъв тип следи. Тъй като за археолозите е изключително важно да бъде ясен контекста, в който се намират костите и следите, по какъв начин могат да бъдат образувани, се е развило и специално направление в тафономията, така наречената експериментална тафономия. Учените изследват какво е въздействието върху костите на различни фактори, дали става въпрос за гризане от различни животни или хора, дали са счупени при живе, скоро след смъртта или пък след като костите са прекарали известно време на повърхността. И тук имат един такъв пример, при който учените изследват въздействието на триенето на костите спрямо различен вид субстрат. Някои са основно фини пясъци, други са по-груби пясъци, а има и глини. Костите са на съвременни животни, една и съща кост, подредени по един и същи начин. След това учените имитират ходенето и въздействието на други животни върху тези кости. А накрая костите се изваждат и техните повърхности се преглеждат за следите, които са оставени от триенето им една върху друга или в субстрата. И тук може да видите различни типове резки и наранявания на костната повърхност, които дават на учените идея какво се случило с костите. Дали са обработвани от хора или тези следи са резултат от въздействието на някакви други фактори. Както споменах, за учените е важно да се разбере и кога е била счупена коста. Дали това се е случило дълго след смъртта на животното, когато нещо е настъпило, коста е счупило, или пък коста е счупена приживе или наскоро след смъртта на животното. Тук виждате три примера на различни начини на счупване на дългите кости, като се знае, че спиралният начин на счупване е най-често разпространен при живи или наскоро след смъртта им, когато коста все още е свежа. Друга причина за смъртта може да бъде пренаселване на ареала от даден вид, което често води до разпространението на болести. При циментиращи се безгръбначни, пренаселването се изразява в деформация на черупките и проблеми с достъпа до хранителни ресурси, което често води и до смърт. Към абиотичните фактори, водещи до смъртта на организмите, това са затрупване на дънните организми с утайки, влошаване на кислородни режим на водния басейн, бури, които изхвърлят на брега морски организми и размътват водата, промени в температурата и солеността, вулкански изригвания, с които са свързани разпространението на вулканска пепел и отровни газове, повишаване на температурата. Следващият етап или фактор, това е биостратономият, обхваща явлението от смъртта на организмите до погребването им, както казахме по-горе. В идеалния случай организмът може да попадне веднага на идеални условия за фосилизиране и тялото му да бъде запазено с най-големи детайли, както например е показано на тази схема с този динозавър, но такива случаи са редки. На останките влияят различни биотични и абиотични фактори. Биотичните се определят от разпределението на отделните еколожки субщества. Колко близко са до водни басейни и реки, в които запазването им има най-голям шанс. Какво количество организми с твърд скелет или черупка има, какъв състав и твърдост имат тези скелетни елементи.
Влияние за запазването оказват и хищниците, маршоядите, тениадите и робещите организми, които при храненето си или копаенето на жилища разместват и унищожават останките. Към абиотичните можем да отнесем химическото и механичното разрушаване, които включват характера на дъното, динамика и енергия на водната среда, наличие и посока на течения, наличие и липса на суспензионни частици във водния слой, характер и разпределение на дъните от тайки, киселинност или набогатеност на кислород на водата. Тук на схемата е показано как от популация на антилопата гну приблизително 1000 индивида, всеки с 152 кости в скелета, от около 250 годишно загиват по различни причини – хищници, травми, болести. Под въздействието на хищниците, маршоядите и изветрянето, броят на оцелелите останки постепенно се редуцира. И на края на изучавания период учените са установили, че имаме останки от около 50 индивида, като от всеки са запазни по около 8 кости от скелета. По положението, което заемат останките и дали има или липсва ориентация, може да се съди за това дали са погребани на място или имало някакъв транспортен фактор, най-често воден. Каква е била силата му, понякога може да се определи и посоката му. Тук на няколко снимки съм показала различни такива примери на липса на сортировка или ориентация, както е при тази група фусили. Тук виждате, че те имат различна форма. Някои са по-кръгли, други са конични, а този охлюв направо и цилиндрична форма. Нямат еднаква посока на ориентация. Тоест, най-вероятно тази група фусили с организми живяли на това място. В други случаи, черупките са подредени с изпъкналата част нагоре, като паваш. Това е най-стабилната позиция на черупката, при която тя изпитва най-слабо въздействие при вълнения и течения, което показва, че все пак има някакъв транспортен фактор. А тук виждате черупките на охлюви, които са паралелни с дългите си оси, което показва наличието на транспортен фактор. Но какъв е той? Ако погледнете, ще видите, че тънките части на черупките всичките сочат наляво или надясно прямо ориентацията на снимката, което показва, че те са подредени най-вероятно от въздействието на вълните, като дългата ос е перпендикуляра на посоката на движението на вълните. Тук на тази схема имаме друг случай с охлюви, при които върховете всичките сочат в една посока, което означава, че става въпрос за постоянно течение, еднопосочно. В зоната на действието на вълните, или където има силно придънно течение и в бързите реки, най-голямо е разпространението на механичното разрушаване на останките. Организмовите останки имат различен път до попадане в находището и както видяхме, някои са загинали на мястото, където са живели и след което са погребани сравнително бързо. Най-често това са прикрепени организми или такива, живеещи в субстрата и инфауната. Фусилите от тази група в дадено находище се наричат автохтонни. На тази снимка като пример може да видите рифова постройка, изграден от изчезналите мезозойски миди хипорити. Други организми след смъртта си са пренесени от мястото на обитание от течение или вятър до мястото на погребване и фосилизация. Те се наричат алохтонни. Тук виждате скелет на птерозавър. Това е летящо влечуго, което е живяло на сушата. Запазването като му фосил в плиткоморски седименти показва, че той не само е погребан далеч от мястото на обитание, но дори и в чужда среда. Често в находищата се срещат организми и от двете групи образуват смесени находища. На тази снимка мидите са погребани най-вероятно на място, което са обитавали, докато черупките на амонитите, които обитават друга обстановка, те са, както знаем, пелагични, са донесени в находището от теченията след смъртта им. Сухоземните животни живеят в среда, в която условията за фосилизация са много ограничени. Това са основно езерата и речните системи. Сред природата останките често изчезват, както видяхме по-рано на схемата с скелетите на антилопите гну. Състоянието, в което се намират фосилите на сухоземните гръбначни, показват каква е била съдбата им след смъртта на животните.
Когато костите, а при някои групи тук се включват и структури като брони и костни плочки, се намират свързани в анатомичен порядък, най-вероятно те не са претърпели транспорт на голямо разстояние и са погребани бързо, преди връзките, задържащи заедно отделните скелетни елементи, да се разложат и преди труповете да бъдат изядени и разпръснати от маршояди. Понякога в такова състояние се запазват цели скелети, понякога само части от скелета. Такива примери са, например, тези кости от крайниците на Хипарион. Хипарионите са били три пръсти и далечни братовчеди на конете. Или пък фузилизираните череп, рамо и лява ръка на маймуната Мезопитек. Тук виждате снимката на останките на маймунката на терен, преди да бъдат извадени и консервирани. Впоследствие се оказа, че тази ръка е толкова добре запазена, че са останали на място дори най-малките костички от китката и първите фаланги. На практика се оказа, че в момента ние притежаваме най-добре запазната в света ръка на Мезопитек. Когато останките попаднат в тихи, бедни на кислород води, могат да се запазят дори и крехки останки на гръбначни, като тези на поповата лъжичка. Ако костите останат на повърхността по-дълго време, връзките между тях се разрушават и дори и да няма намеса на маршояди, те се разпръскват или транспортират поединично. Тук, например, виждате череп на антилопа. За съжаление, черепът не е добре запазен и може би ще ви трябва малко въображение да разберете как изглеждава. Например, ето тук е върхът на десния рог, това е левия рог, а тук на заден фон се вижда тила. Муцунката е била в тази част, но за съжаление не е запазена. Десния рог няма как да го видите изцяло, тъй като на него е нанизан един прешлен. На долната снимка пък се вижда долната челюст на носорог в процес на изчистване. Това е лявата зъбна редица, дясната не е изчистена, все още се намира в седиментите. Но се вижда, че между тях двете има вмъкнати кост, един прешлен, и това е кост от крайник на Хипарион, както се оказва. И при двата случая, за да се получи тази комбинация, вмъкване на кости между челюст или нанизване на прешлен на рога на антилопката, показва, че костите вече са били известно време на открито и меките тъкани по тях не са били запазани. Затова по въздействие на течащата вода се получило и нанизване на прешлен върху рога и вмъкване между челюстите на кости. Понякога костите, останали на повърхността, биват и нагризвани от различни животни. В случая тук си личат следите от гризане на гризачи и на двата рога на тази антилопа и на тази кост, по-древни гризачи. Ако разгледате в интернет, сигурно ще намерите и различни тревопасни съвремени, които гризат кости. Аз лично гледах един жираф как с удоволствие глозгаше една кост. Причината за такова нагризване и нападение на костите от други животни е това, че те на практика представляват един от най-лесните източници те да си набавят минерали от околната среда. Но освен механично, останките на организмите могат да бъдат разрушавани и химично. Ако натрупването на утайки става бавно, много от черупките се разтварят от морската вода, особено карбонатните скелети в богати на въглена кислина води. На голяма дълбочина в морските басейни, с увеличаване на налягането, разтворимостта на карбонатните черупки също расте. Най-устойчиви на разтваряне са кремъчните, фосфатните и богати на органични компоненти скелетни елементи. Могат да се разтварят както нови останки, така и вече фосилни такива. Подпочвените води често са агресивни по отношение на карбонатните останки. Наблюдават се кухини на мястото на черупките, също така дъждовните води, температурните разлики и органичните киселини в почвата водят до унищожаване на кости и черупки в находищата, разположени близо до повърхността. Ето, например, тук се вижда фрагмент от кост на бозайник, в която се наблюдава биоерозия в резултат на проникване и обгръщане с корени на наземната растителност. Третият геохимичен фактор. Този фактор зависи от химични, тектонски, хидродинамични и други вторични процеси, които се появяват по време на седиментацията и погребването на организмовите останки, по време на диагенезата и даже след литификацията на утайките. Това е най-продължително действащият фактор и от него зависи окончателният характер на палеонтологичното находище.
Дори попаднали в седиментите, запазването на организмите или останките им като фосили не е гарантирано. По приблизителни изчисления на палеонтолози, само около 1% от всички живели някога на Земята видове са оставили фосили, а още по-малко от тях са намерени. Степента на запазеност на фосилите зависи от много фактори, като анатомичен строеж, химически особености на скелетните части, условия на погребване и фосилизация. Обикновено след смъртта започва процес на разлагане. Голяма част от плиткоморските организми са с меки тела и рядко се фосилизират. Това се отнася и до организми, чието скелетни елементи се свързват и държат заедно от меки тъкани, като морските гъби, например. Това е и причината голяма част от живелите някога организми да не са оставили фосили след себе си. В изключително редки случаи, едно такова известно находище е Бърджис, се запазват отпечатъци и фосили на меки тъкани, като например този прекрасно запазен фосил на опабиния от Камбрия, но дори и тогава техният първичен химичен състав е променен. Условията, при които се запазват и фосилизират сравнително голямо количество меки тъкани, са много малко. Това са сухи местообитания, като пустините, където има естествена мумификация, райони с ниска температура, както и участъци на водни басейни с анаеробни, т.е. безкислородни условия и неподвижни води. Разлагането, което унищожава организмите след смъртта и може да се забави, ако по време на този процес разпадните продукти, като газови течности, не могат да се отделят далеч от организма и с повишената си концентрация потискат развитието на бактериите, които ги образуват. Такава възпираща разлагането роля играе и покриването на организмите с глинести минерали. Тази глинеста покривка играе двояка роля. От една страна затруднява проникването на кислород, а от друга абсорбират ензимите, служащи за храносмилателният процес на микробите. Разлагането може да бъде спряно и от процеси на минерализация. Анаеробното или безкислородното разлагане води отделянето на химични компоненти, които реагират с металните иони в разтворите, по този начин образуват неразтворими минерали, които запазват меки тъкани. Пример за такова запазване са мумите на хора от блатата в Северна Европа, например. Колкото и странно да звучи, огънят също може да доведе до запазване в случай на растителен материал. Овъглените растителни останки са устойчиви на химични промени и се запазват добре в седиментите и на слагите. Изследването на тези въглефицирани останки позволява да се направи реконструкция на климата. Това става чрез определен вида на растителността, чрез изследване влиянието на огъня на скоростта на ерозия, както и да се направи извод за количеството на кислорода в атмосферата. За да има такива естествени пожари, кислорода трябва да е над 15%. За запазване на меките тъкани помага и микробиалната покривка, обвиваща останките на много организми в морски условия. Ролята на тази обвивка е тристранна. Тя предпазва отложените седименти от ерозия, като по този начин се запазва дори и следи от жизнената дейност на организмите. Предпазва скелетите от разлагане, от мършояди и от разпръскване на скелетните елементи. Създават определени микрообстановки, подходящи за протичане на процесите на минерализация. Преди малко споменах за експерименталната тафономия във връзка с изследванията на костите на бозайници. Експерименти обаче са правени в съвсем друга посока. В един руски институт вече 7 години тече един експеримент. В едни дълги цилиндри имитират натрупването на отайки. Учените се опитват да разберат какво е влиянието на различните минерали, участващи в седиментите и техният химичен състав, върху степента на запазване на организмите. В случая те са избрали да експериментират с едно малко морско раче Артемия. За момента изследванията показват, че ролята на желязото за запазване на организмите е силно надценена. Може би по-важна е ролята на алуминиевите и на силикатните иони в разтворите, но за сега експериментът все още продължава и тепърва предстоят по-интересните публикации. По степен на запазеност фосилите биват няколко групи. Най-важната и най-интересната за палеонтолозите е това, когато имаме пълно запазване на меки тъкани и на цели организми. Такъв пример са вече споменатите шисти Бърджис, но това си находките запазни в растителна смола,
която в продължението на милионите години се превърнала в кихлибар, или пък тези чудесно запазни скелети на птица и на брониран динозавър. Най-често обаче намираме останки от скелети и черупки или отделни техни фрагменти. Понякога черупките, дори фосилизирани или костите, техните останки се разтварят от циркулиращите в седиментите разтвори. Запълнените в последствие кухини запазват някои белези на фосилния организъм, когато запазна структурата на външната част на черупката, ги наричаме отпечатъци, както е при този случай, а когато е запазена вътрешната повърхност на черупката, се наричат ядки. Органичните вещества в някои организмови останки променят средата на разтворите около тях и понякога минерали се отлагат между частиците на седиментите, като ги спояват, и по този начин се образува конкреция. Когато около останките на организма се образуват конкреции преди уплътняването на седиментите, те не се деформират от последващото налягане и уплътняване на утайките. Но това, че дадени останки са се фосилизирали, не значи, че са запазни за неограничен период от време. Много процеси водят до тяхното унищожаване. Освен циркулиращите в пластове разтвори, унищожителна роля играят и тектонските процеси, като вулканизъм, разломяване, високото налягане и температура в дълбоките части на земната кора. Тези процеси изтриват информацията от миналите епохи, запазена в седиментните скали. На снимката виждате част от кост на динозавър, натрошена от разломите и напукванията в находището, където намерена. Дори и запазена, разрушаването на коста я прави уязвима за последния етап от еволюцията на палеонтологичните находища, разкриването им на повърхността от ерозията. Този последен етап от нашата история главна роля играят процеси на изветряне. Без тяхна помощ учените няма как да получат достъп до фосилите, но освен улесняване на живота на палеонтолозите, ерозията играе и много негативна роля. Изветрителните процеси водят до разрушаване на находищата и унищожаването на останките. Скоростта на разрушаването зависи от много фактори. Какъв е климатът в района на находището, какъв е видът на скалите, т.е. дали те са устойчиви на изветряне или не. Каква е степента на фосилизация и запазеност на фосилите? Някои оцеляват дори и след като местващите ги скали са разрушени. Дали има и човешка активност, която води до ускоряване на разрушенията? И така, това е краят на моя разказ за изследването на палеонтологичните находища и на фосилите, открити в тях. Както споменах в предишната лекция, по темата може да се говори много. Методите на изследване непрекъснато се развиват и ни помагат да отговаряме на все по-трудни въпроси. Надявам се, че лекциите са привлекли вниманието ви към палеонтологията и поне малко съм успяла да ви покажа каква интересна наука е. Благодаря за вниманието!